В книгата на Диоген Лаерци се говори изрично за 7 мъдреци, но се добавя, че списъците се различават. Но 7-те безспорни са следните, според реда от Диоген. Талес от Милет, Солон от Атина, Хилон от Спарта, Питак от Митилена, Биънт от Приена, Клеобул от Линдус, Периандър от Коринт. Източниците на живота, за живота, изреченото от тях, са неравномерно разпределени. За едни от тях има много повече сведения, отколкото за други. А за всички тях, късните, след класически свидетелства, са много повече от ранните класически. За Талес и Солон се говори най-много. И ранните, т.е. по-достоверни източници, са повече. Най-много класически сведения и изобщо споменавания за тях двамата, а и за всички останали, се намират у Херодот, Платон и Аристотел. Един от най-ранните списъци е в Платоновия Протагор, 343а, където вече се казва, че те са 7, но вместо Периандър е назован Мисон от Хена. Деметрий от Фалерон може би направил сборник с афоризмите на 7-те, макар че за това съдим чак от Стобей, където пише, че тези афоризми, които цитира, са били събрани от Деметрий. Талес, Биънт, изобщо седмината, се споменават в един фрагмент на Калимах. Следващо по време свидетелства, примерно за Талес, са от Цицерон, Плиний Стари, Сенека, Йосиф Лави и след това от мнозина по-късно. Трябва да се обърне внимание на това, че почти всички те са били високопоставени хора в държавите си. Повечето са били симнети, арбитри или тирани за различно време. Солон за една година, Питак за 10, докато Периандър е бил второ поколение тирани, след баща си Кипсел. Хилон е бил ефор. И само Талес, за когото се твърдяло, че не е грък, а чужденец, финикиец, не е заемал никаква държавна длъжност. Плутарх е автор на един диалог, наречен Пирът на 7-те мъдреци. Според него мъдреците пристигат в Коринт по покана на Периандър, пируват и разговарят по общи въпроси на морала и политиката, разменят си множество шеги. Те не са само 7, там присъстват и други известни лица, като Езоп. Освен това се оказва, че точно същия ден в Коринт бил пристигнал спасението от делфините дитирамбически поет Арион. Споменавам за Плутарховия пир, защото той е повод да се помисли дали тези хора са живели по едно и също време така, че да е възможно да се съберат на едно място. Изглежда, че е било така. Може би с едно-две изключения. Всички те са били активни преди Кир да победи Крес и да разруши лидийската държава. Като че ли 546. Възможно е Периандър да е живял до към средата на 80-те години на 6 век, а по-младите от него Солон и Биънт до края на 60-те. Може би и затова Платон не включва Периандър в своя списък от диалога Протагор. Би могло да се предположи, че почти всички те са били живи около 570. Времето е изобилствало с геополитически събития в източното Средиземноморие, започнали с унищожаването на древната Асирийска империя. През 612 била разрушена Ниневия. Следствие от това е усилването на Вавилонска държава при Набополасар и Навуходоносор до 562. И от друга страна на мидийците при Киаксар и Астиак до 550. При Кир, както разказва и Херодот, персите създават за кратко време голяма държава, която включва на запад цяла Мала Азия, където са Мидия, Лидия и околностите, а после дори Вавилон, 539. Египет остава независим, макар и не на страна от тези сътресения. От 90-те години нататък там управляват Псаметих II, Апри и Амасис до 525, през чието управление се знае, пак благодарение на Херодот, че контактите между Египет и полисите са много по-интензивни от преди това. Колкото до гърците, тяхната цивилизация вече е достатъчно близо до онова, което се знае от класическите писатели. Колониите им са били разпръснати до Сицилия, Египет и Африка. Точно тогава, през 80-те и 70-те години, с организацията на истмийските и немейските игри, се оформя класическата система на 4-те общогръцки празника. Омир и Хезиод са добре познати и разпространени. Да кажем, Плутарх споменава, че самият Солон е редактирал списъка на корабите в Илиада в интерес на атинянните.
а са известни старите лирици като Архилох. А пък Алкей и Сафо са точно съвременници на седемте. Същевременно градовете били обхванати от политически размирици, както било примерно в Атина, където, както казва Аристотел в Атинската Полития, знатните и простият народ враждували дълго време помежду си, понеже държавният строй изобщо бил олигархически и при това бедните робували на богатите заедно с децата и жените си. Политическият проект на мъдреците. Взимането на решения в новата политическа ситуация се възлага в тази ситуация на размирици, се възлага на един човек, есимнет, тиранин, понякога просто влиятелен гражданин, който предлага решенията. Солон, цялостна конституция, Талес, отделни въпроси. Те трябва да са имали контакти както помежду си, така и с някои негръцки монарси. Това е правдоподобно и дори необходимо, а се потвърждава и от източниците. Нищо не пречи наистина да са имали съвещания. Може би дори с участието на Крес. От спомените за тяхната дейност може да се предположи, че те по-отделно и вероятно съвместно са поставили въпроса за изграждане на някакво ново, общогръцко и дори универсално законодателство. Особено важна е била темата за моралните и религиозни основи на законодателството, тъй като почти всички от преписаните им афоризми са в тази посока. Но наред с това е трябвало да се мисли и за гаранцията за спазването на тези конституции, тъй като пред очите им е бил неуспехът на Солон, който се е надявал, че законите му са достатъчно добри, за да бъдат спазвани свободно. Но това не се е случило, а градът твърде бързо се превърнал в тирания. Сигурно заради това взаимодействието им прилича на стремеж към образуване на един общогръцки съвет на овластените авторитети. При това с подкрепа и отвън. Това, което те са можели да постигнат или поне е било мислимо, е било нещо като конфедерация на монархически управлявани полиси. Всъщност, това е главният извод, моите наблюдения върху мъдреците. Сега има, тук съм дал нещо като заключение, което включва и нещо, което казват по-късните поколения. Появата и взаимодействието на новите монарси, наричани арбитри, есимнети, законодатели или тирани, е в основата си антиолигархичен процес, насочен против старите родове, които възхождат към героичните времена. Не е случайно, че чуждестранните монарси, с които мъдреците поддържат добри връзки, също, поне според Херодот, са от нови родове. Не само Амасис, но и Крес. Целта им е била една умерена демократизация на полисите, повече права за простия народ. Но проектът за конфедерирани гръцки тирании, поддържащи мирни отношения с съседните варварски царства, не се осъществява. Най-напред взаимодействието между континенталните и малазийските гърци било прекратено след идването на персите, с които малазийските градове не са могли да намерят общ език, така както с Крес. На континента пък спартанците са били твърде влиятелни и трудно биха променили своята уредба без силен натиск отвън. Възможно е привържениците на идеята за верига от нови монархии да са виждали възможен съюзник в съществуващото по това време, средата и втората половина на 6 век, питагорейско общество. Но то е било унищожено физически. Накрая идва прогонването на пизистратидите от Атина, победата в две важни войни и последвалата радикална демократизация. И все пак може да се забележи, че в най-успешните години някои политици, като Темистокъл и Перикъл, добиват извънредно голям авторитет и влиянието на града се доближава до това на старите матрици. Софистите, с които във времето на атинската хегемония разговаря Сократ, поддържат атинския демократизъм. Но като чужденци, временно пребиваващи там, те не са познавали от личен опит слабостта на атинската система. А тя е в твърде лесното взимане на важни и необратими решения от едно манипулирано от демагози събрание. Така държавата се самоунищожава поради имперската си алчност.
След загубата на Пелопонеската война, кратковременният проспартански режим и последвалите репресии срещу противниците на демокрацията от атински вид, един друг интелектуалец, Платон, се заема да възроди проекта на матриците. Най-напред той опитва да направи това като съветник на Дионисий Сиракузски, а после чрез книгите си. Този негов проект не би трябвало да се отнася само за един отделен полис. Аз съм също никой не да казвам. Но действително така излиза. Този негов проект не би трябвало да се отнася само за един отделен полис, а по-скоро за множество така устроени полиси, които биха създали общност. И това е необходимо. Тъй като дори една отлично устроена, но не стремяща се към завоевания държава, каквато е Платоновата, не би оцеляла. Без съюз с подобни на нея, които да я подкрепят заради общността на политическите му. Това, нали, това е извода от цялата работа. Значи, както виждате, това са съвършено различни неща. Най-напред беше за интелектуалното, а след това какво излиза, когато човек види тези фрагменти, които не са особено много, доста са еднообразни, обаче се усеща нещо, някаква общност и свидетелства за тази общност са доста рано. Например, на мен ми се вижда важно даже не толкова това, че Платон е казал те са тези хора, а това, че Калимах има едно съвършено автентично парче от третия преди Христа, в което се казва, те получиха една чаша. И чашата веднага изпратиха на Биант от Приена, като най-мъдър от всички. Биант каза, не, изпратете, примерно на Соло, на Соло, някой друг. Следователно, това е много ранно свидетелство, много ранно, много сигурно свидетелство, че тези хора са били в много добър контакт помежду си. Но това нещо го няма в по-ранните автори, но Плато не е, нали, защото там Сократ казва, тези хора се изразяваха лаконически, това е целият контекст в Протагор. Но това на Платон е много ценно, защото се дава списък. И го няма Перианда. Сега в Херодот тези хора всичките се споменават, обаче не се казва за контакти помежду. И изведнъж излиза това парче в Калимах. И ние усещаме, че има някакъв контакт между тях. А после от Диоген Лаерци нищо не се разбира. Освен, че съществуват писма, традиционни, стари, кой знае от кога. Може даже автентични. И от тези писма, човек като ги разгледа, какво вижда? Че това са писма, половината от тези писма са писма, в които се предлага политическо убежище. Половината. Ето, примерно, да кажем, Талес пише на Солон и казва, ако ти е трудно там, заповядай тук. После, защо Солон, което е напълно сигурно, ходи при Крес? Какво прави при Крес той? Той се разхожда. Солон отива при Крес, за да разговаря за най-сериозни неща, а именно, в града нещата не вървят. Нали, на власт е човек, който не е от нашата общност. Това е Пизистрат. Той не е от нашата общност, но това ще знаем добре. Дали Крес не би помогнал? Амасис е по-далече. Обаче, с Амасис има някакви контакти. И тук се намесват и други хора. Затова си казвам, това е разговор между гърци за преодоляване на стария олигархически режим с помощта на народа и с помощ на чужденци. Например, там се явява Анахарсис. Какъв е Анахарсис? Сега, ако гледаме съобщенията за него, те се разбира се за публиката. Това е един човек, който е малко див. Той е отишъл, обадил се на Солон, но Солон някакси го приел и се останал малко. Те не после се отишъл и се го убили. Обаче се промъкват едни свидетелства, според които Анахарсис е бил брат на престолонаследник там в неговата общност. Той е благородник от най-висока категория и може би се очаквало, че може да бъде цар там в своята общност при скит. Те разговарят с него, защото им трябва и той. Нали, той е един от тези, които могат да бъдат като Крес и като Амасис. И после, когато Кир атакува Крес, гърците не подпомагат Кир, защото той не им е нужен.
Те не могат да разговарят с толкова далечен човек, на толкова голяма империя, господа. А могат да разговарят с Крес, който е цар на една все пак обозрима държава. И затова те са били добри отношения с него. Всички тези отношения на Крес с Делфийския оракул означават, че той е бил приобщен към гръцката общност и че те са гледали на него горе-долу, както някои са гледали на Филип Македонски. Приблизително. Значи, той не е грък, обаче той може да свърши работа. И поради това те не подкрепят Кир, макар че на пръв поглед би трябвало. Защото някакси са зависими от тези. Но и докато те се остават при Крес, после пристига Кир и казва, като ви се обръщах към вас, вие нищо не направихте, не ми помогнахте, затова сега режимът ще бъде още по-тежък. И той поставя тези хора по-тежък режим, после започва вече сблъск с тинянето. Това нещо ми изглежда, освен това, все пак има и нещо специализирано в него. Това е юниско-еолийски проект. Не би трябвало спартанци да участват в него. Защо има спартанци да участват в тази работа? Те са установена държава. Солидна, те нямат някакви особени проблеми. Юниско-еолийската група, това са Солон, Питак, Биант и Талес, доколкото е от них. А за Клеобул не знам точно какво е положението. Трудно да се каже. Периандър не би трябвало да е там. Хронологията го поставят някакси по-рано. Трябва да е умрял преди 580 година. И се появява Хилон, спартанец, много странно присъствие. Ако се погледнат хронологията, по които аз не съм голям познавач, но все пак, нали, това, което се казва по хронологията, че Хилон е по-късен от тях, следователно е много възможно и той да не е участвал в тази група. Но е посочен, защото спартанците не могат да бъдат заобиколени. Възможно е да просто се видят на страна от всичко.